Да. Дойди. Ето. Да. Давай се спаска. Мисля, огъня малко прави красив. Той беше. Точно бяха наредени дървата. Аз, между другото, аз ги прекарах. Аз го сложих това голямото дърво така и още като го сложих, знаех, че не трябва да сложа такъв. Ох, сега трябва да се там тук. Да се пробва. Дай се пробва. Яне се. То, вижте, някакви спърти клетки. Не се отпари. Чакай, не е готов. Трябва да влезе там. Е така. И сега трябва да разпаля. Не падай. Не. Добре, защо? Ама, дай ми чакай да видиш да пари. Не пари! Абе, къде остане сепълта палката? Така ли? Еми да, и как трябва да сложим огън да бъде. Да. Аз не съм там. това също не трябва да е така много. Какво ще кажеш? Не трябва да е. Не трябва да е нещо, не както трябва. Огънят в момента е задушен. Да, защо бе това тук трябва да стане цялата работа? Не трябва да е... Това е като... Аз не мога да... Има принцип, който е... Разбирам те, обаче това дърво е горещо и в смисъл, че цялата топлина идва от него. Ако го махнем него, въобще няма топлина. Не е вярно. То не е запалено. Как се не? Да, от тази страна гори, не го пипай, ще изгориш и така от него излиза. Трябва просто да се вдигне. Нямаме стъпки. Още една фоп. Намери ми и ще го правя. Нищо по-дебело. Ще го правя, ще видиш. Не съм силна в ръцете, никак дори. Да. Ако си там? Адските жени, това не става, смисъл няма някакъв захват. То дебело трябва да от моя страна. Да. Смятам, че... Добре, и сега там ще... Чакай, че там мисля да мусля. Точно там трябва да. Там да има огън. Не горъчкай. Добре, да, напротив. Нека да го ръчи. Ето, пламък ще почне да излиза. Няма да се запалиш. Как няма да се запалиш? Това нашия... Това е нещо друго. Може да ми кажете. Не, дай тук да дебело, като съм дома още. Тук ще слагаме тези също. Добре. Браво на вас това. Браво. Да, много тук идея. Не може ли да там за кое бе? Да, а всичко около вас, това трябва да го намерите и аз. Ами сигурно може да накара да намерим къща. Може да мисля в къща. Дай колко съм Не, то всякаква идея е приемлива в случая. Не, каквото и да ти храни. Не е тъп. Нищо не е тъп. Оп, не падай.